Кажи ни какво караш. E46, 330 дизел, М57. Колко аджеба ти си вкарал в тази кола като сума? 4000 евро. Да бе. Основно ремонт. А заслужаваш ли си ремонта, който я направи? Заслужава си винаги. Добре, я ми кажи колко конски сили? 250. То е ясно, че BMW най-вероятно ти е любимата марка. Коя е следващата марка, която най-много харесваш? Никоя. Никоя, само BMW. Разбира се. Ще се опитам да предикна. Най-много не харесваш Audi, нали? Не. Мерцедес. Да. Ей, защо не харесваш Мерцедес? Не ми е спортна. Там е лукс, нали така? Точно BMW е създадено за улицата, за дрифта и така нататък. Мерцедес е само за комфорт, само дъртите го карат това. Бъдещата ти жена, каква кола трябва да кара тя? BMW. Какво? Хикс единица, нещо лекичко, докато се научи, защото BMW е опасно все пак. Ти ли ще я оправяш като я блъска или? Надявам се да не я блъска. Добре, я кажи сега последно, какво мислиш да дооправяш на автомобила? И бутна още 150 коня да стане към 350. Много бе! Тя ще успее ли да ги издържи тия коне? Надявам се. Според мен това е най-здравия мотор. 184-ка. Аз ти давам сега този флаер от Xenoni LED Center. Можеш да дойдеш с него и безплатно да регулираме твоите фарове.